Много специален е гостът днес в студиото. Ако не го познава човек и го срещне, първото нещо, което вижда, са две много дълбоко пронизващи очи, които сякаш минават през теб като рентген. Хем е тук човека и хем всъщност е на още няколко места. Тангото е темата днес. Или тангото. Ще уточним това малко по-късно, защото и за мен е новост. Наричат го доайен на аржентинското танго в България. Казва се Чавдар Крумов, но тангеросите го наричат Чарли. Дори в една книга, която стана доста популярна и е посветена на любовта към тангото, се споменава неговото име като човекът, който е дал изключително много и основно е неговата заслуга за популяризирането на аржентинското танго в България. Докоснах се до този танц преди малко по-малко от година. Учих другаде, но попаднах на милонга. Милонги наричат срещите на танцуващите аржентинско танго от различни клубове. Веднага схванах класата. Имаше нещо различно в този човек и в партньорката, с която танцуваше. Разбрах кои са и хората, които са обучени при него. И там не беше трудно да се забележи наистина едно високо ниво. Една спойка между танцуващите, сякаш те са танцували цял живот заедно. Действително говорим за класа. Но най-добре е сам да се представи нашия гост, Чавдар Крумов Чарли. Здравейте, добре дошъл. Моля, кажете, кой сте? От кога танцувате? Имаме ли толкова време? Имаме всичкото време на света. Танцувам танго от 30 години, вече става даже повечко, но иначе така последователно се занимавам с танго от 25 години, конкретно в България, и винаги основната ми идея е била да се създаде една общност, която да не се центрира само в София, където вече според мен има прекалено много от всичко. Българи има в цялата страна. И особено в последните години така съм насочил своята дейност в популяризирането на този танц. Това е доста повече от танц, разбира се, в други големи градове, и по-настоящем танго може да се намери и като места за танцуване, и като школи за обучение основно в 4 града: София, Пловдив, Варна и Бургас. И в рамките на тези 25 години създадахме така вече дори второ поколение мои ученици, които продължават и развиват тази дейност, което за мен е така едно много сериозно удовлетворение. Последните 3 години съм във Варна и моите усилия са насочени по-настоящем да се развие този танц. Аз би го нарекал тази култура, защото тя е доста различна от нашата култура. Не, че ние нямаме танци, но същността на аржентинското танго е в общуването в двойката, докато нашите български танци са малко повече фокусирани върху изявата на човека като индивид сам за себе си. Всяко си има своята красота и своето място, но за мен това е една съществена разлика, и общуването с другия човек някакси е много по-естествено, когато човек се занимава с танго. Там има много голяма дълбочина. Говорите за естествено общуване, но хайде да направим първо уточнението: танго или танго? Танго е във Франция. И след Първата световна война, 20-те години, между 20-те и 30-та, най-качествените студия за звукозапис са били в Париж.
И един от най-големите оркестри по това време от Аржентина отива в Париж. Това е на Франциско Канаро. И в рамките на 3-4 години правят звукозапис в това студио. Тогава то не е ставало така набързо, както днеска, и е необходимо било присъствие на целия оркестър. И тогава във Франция се създава един център, от който тръгва в Европа. И даже в България, понеже идва от Франция, така е останало. Аз си спомням възрастни хора, мои баби и дядовци. Те и до ден днешен си мислят, че той идва от Франция и е френски танц. И само в България се произнася все още танго. На френски ударението винаги пада на последната сричка. А иначе по целия свят е танго. Танго е оригиналната дума и ударението върху първата сричка. Мисля, че е редно да направим още едно уточнение за зрителите, които не знаят точно каква е разликата. Аз също не знаех и ще помоля вие да обясните. Това, което е свикнал широкия зрител да наблюдава като танго, е всъщност двама танцуващи хора, които сякаш са магнити, които се отблъскват. Дамата винаги ги гледа в една посока, кавалера в друг, всичко е насечено и е като спортен заучен танц. В същото време обаче наблюдавам на сцена танго, което се танцува между двама души, чието магнит е обърнат навътре. Те танцуват като една обща спойка. Кое точно е аржентинското танго и какво преподавате вие? Да, най-вероятно говорите за спортни танци. Точно така, но и те се казват танго. Или в по-общ план те са известни под името Ballroom Dancing. Там има цяла група от танци, които много приличат на оригиналите си, но те са извадени така далече от контекста оригиналния, за да се създадат спортни дисциплини. И когато имаме спорт, когато имаме състезание, трябва да се спазват някакви правила, за да може да се дават оценки и да се излъчват победители, което не е същността на социалните танци. Танго архентино е възникнал като социален танц и до ден днешен е като социален танц. Разкажете нещо повече за историята на този танц. Няма точна дата за възникването, но някъде около 1850-60 година се смята, че са се появили първите зачатъци на танго. Той е предхождан от един друг жанр, който се нарича милонга. Милонга е една думичка, която има няколко значения. Това е музиката, това е танца, а също така се нарича и едно парти, на което хората се събират да танцуват аржентинско танго. Милонгата има различни корени, много силен е африканското влияние през 19 век все още имало много чернокожи от Африка, които са извършвали физическата работа, но постепенно Аржентина някак си се е изчистила от тях и в днешно време много, много рядко може да се види, особено в Буенос Айрес, почти няма цветнокожи. Е наистина много европейски град във всяко отношение. Постепенно тангото от едно по-скоро улично забавление влиза в салоните, но това е доста по-късно. Началото на танго е като една алтернативна емигрантска култура спрямо управляващата испанска аристокрация. Днешна Аржентина, както и Уругвай и повечето държави наоколо, те са били колонии на Испания, където местната власт е била от съответни кастилци, да го наречеме така. Даже днешно време
въпросът е говорите ли кастилски, не говорите ли испански. Нали? И до ден днешен правят тази разлика в самата Аржентина. И за управляващата аристокрация било някакси под тяхното високомерие да допуснат някаква такава емигрантска култура от улицата да влезе в техните салони и да танцуват. Тогава е бил наричан вулгарен танц. Прегръдката е била много плътна. Представете си, говорим за 19 век. Все пак... Революция. Това е революция за времето, да. Абсолютно. Танго се връща някакси на бял кон в Аржентина след този голям фурор в Европа, където в Европа го приемат с възторг, особено след завръщането на Канаро след тези звукозаписи, за които стана въпрос. И тогава някак си се официализира, включително и папата одобрява и казва, че все пак този танц е почтен. Може да бъде танцуван. Може да бъде танцуван в светските салони. И с влизането в салона и до ден днешен танго си е така танц на излъскания паркет, на лачените обувки. И в днешно време има малко една тенденция към така опростяване на нещата по принцип, не само в тангото. Някакси епохата е такава, че искаме всичко да ни е много простичко, много обикновено. Смляно и наготово. Да, и бързо. което, слава Богу, все още при танго не е възможно. Няма как изкуствен интелект или някаква машина все още да го замени. Слава Богу. Да не казваме големи приказки, всичко може да стане, но все още е нужен друг човек, за да се танцува танго. Добре, но поглеждайки глобуса, виждаме, че диаметрално противоположно по диагонал се намира Аржентина. Как идва танго в България? Кога идва? Как се появява в нашите зали? В днешно време може да се каже, че се появи с мен. Така звучи много високопарно. Не, но значи е вярно това, че вие го вкарате. Може би е имало преди това, но по време на периода 45-89, който наричаме соца, тангото някакси е било много на заден план, защото това е някакъв упадъчен капиталистически жанр, който няма място в социалистическата култура. Как другарката ще се прегръща с другаря в тясна прегръдка? И е потънало в неизвестност. Аз разполагам с стари български записи. Танго е имало и се е пяло, и то на български. Но този период някакси то остава потулено в някой ъгъл и не е имало никой, който да се занимава. Аз съм живял дълго време в чужбина и към 2000-та година, когато се прибрах в България, мислех, че ще има някъде танго, за да мога да ходя и аз да се занимавам, без да имам някаква амбиция да го развивам. Просто исках да участвам. Оказа се, че няма, включително и в София. Имаше някакви, които претендираха. Нали? Той тук сега сме в една епоха на ментета. И аз като видях за какво танго става въпрос, викам, ако това е танго, то тогава аз съм най-малко професор. Нали? Но се появиха достатъчно приятели с интерес. Казаха, ти знаеш, ти си бил, ти можеш, дай да направим каквото знаеш, нали, да ни покажеш. И така формирахме една група. Къде, в София? В София, да. Много интересно, защото първите занимания бяха в хореографското училище. Коя година? 2000-та до 2003-та и 2004-та. Водихме там занимания в една от залите.
И след това вече нещата се поразраснаха. Първите ми уроци бяха с 6-7 човека. После станаха с по 30. Сега вече в София има няколко школи. Има постоянно гостуващи двойки. През годините правихме фестивали, канили сме много известни имена, цели оркестри. 2006-2007 една от най-добрите двойки с оркестър Империал, 11 човека оркестър с 3 бандонеона. Залата на НДК беше препълнена 2000 човека и имаше хора, които просто не можаха да влезат. Значи беше голям фурор, беше нещо невиждано. И така полека-лека нещата започнаха да растат. Аз самият съм отделял много време от 2010-2011, почти всяко лято съм прекарвал във Варна не че не му се живее на човек във Варна по принцип, някъде от края на май до към средата на септември и провеждах уроци както във Варна, така и в Бургас. И успяхме да развиеме така до някъде общност и интерес, и които и до ден днесен продължават. В Пловдив вече се оформила много голяма, много сериозна общност. Правят се много добри събития с гостуващи оркестри, с известни аржентински двойки, които не просто танцуват на сцена, те провеждат обучение и правят семинари, докато участват на тези фестивали. И това е всъщност моята идея винаги е била да се създава общност и школа, която да съществува, защото има хора, които искат да го прилагат това изкуство. Танго е много труден танц. Смята се, че е най-трудният танц и изисква много отдаденост, много време. Подробностите са много важни, в кавички подробности. Това малко не пасва. Ние в България имаме малко на такова отношение по-повърхностно към нещата. За танго се иска голяма дълбочина. И обучението там е много комплексно, защото то не се състои от заучаването на някакви стъпчици. Трябва да се създаде едно чувство към музиката, да се култивира усещането от другия човек, което в днешно време е много трудно, защото всеки мисли за себе си. Епохата е много егоцентрична. Докато танго изисква от човека да се фокусира в другия, в партньора. Т.е. аз трябва не да мисля за себе си, а да мисля за другия човек. Точно тази специфика сега ще ви помоля простичко да обясните. Значи казвате танго общност. Споменахте няколко градове, в които вече се правят тези милонги, тези срещи. Как се получава така, че хора, които се виждат за първи път и се хващат да танцуват в двойка, танцуват така, сякаш погледнати отстрани са го правили дълго време и знаят какво да правят с краката си? Как се прави това? Как вие формирате един тангерос или един мъж, който да води, да е уверен, да знае какво прави, и една дама, която да му се довери, да разбере какво иска да каже той с езика на танца, и тези двама напълно непознати души, които се срещат на дансинга, да изтанцуват тази хармония? Как се случва, без да са го учили да го правят заедно? Простият отговор е много трудно. Пробвайте. Знам, че ще се справите. Но в рамките на година-две, някои пъти повечко, човек е в състояние да усвои тези, нека ги наречеме, умения. Аз тук винаги давам за пример един паралел с изучаването на език. Защото танго е език,
то е език на тялото. Не е гимнастика на тялото, която ние заучаваме и упражняваме с някой друг, а е буквалният смисъл език на тялото и както всеки език, ние трябва да научим азбуката и граматиката, за да можем да пишеме думички, евентуално съчинения някой ден, а който иска може и роман да напише, разбира се. И този процес е труден. Има друг подход към ученето на танго, като форма, като комбинация от някакви стъпки, нали, заучаваме и аз правя това, дамата прави това и някак си нещо правиме, но с времето повечето хора, които учат по този начин, виждат, че те стигат до някакво ниво и освен, че е еднообразно, то напомня много заучаването на една фраза, която включително и един папагал може да научи на чуж език да казва good morning, но това не значи, че знае английски. По същия начин, това, че някой може да прави 2-3 фигури или няколко крачки там, това не означава, че той знае танго. А поне за мен е така. Някои хора се задоволяват с това. По принцип танго изисква хора, които обичат предизвикателство. За някой факта, че в един живот не може да се научи танго, е вау, това е което търся. За други, аз, щом тук за няколко урока не мога да го науча, няма какво да си губя времето. Значи това е въпрос на дори на разбиране на нещата от живота, бих казал. За мен танго е едно огледало на живота в много отношения. Повечето хора го разбират доста по-късно. В началото всичко е много трудно. Когато се появи друг човек до вас и да ходите заедно, не е толкова лесно, когато ще ходя сам по улицата. Изведнъж нещата стават много трудни. В днешно време позициите са малко объркани. Тази измислена за мене политкоректност внася обърканост в мирогледа на хората по принцип. И то неминуемо се отразява когато дойдат на уроци, някои не смеят да докоснат вече другия. Слава Богу, ние на Балканите и като българи имаме тази традиция. Навлизаме си в пространството, тупаме се по гърба, прегръщаме се. Но на Запад това е вече направо е плашещо там. Това дистанциране, това поддържане на разстояние и много интересно, като се ходи в чужбина по най-различни събития, фестивали, маратони, както се наричат, или просто обикновена милонга, веднага, особено ако има американци, и те танцуват така. И другия човек там на 2 метра, нали, си мисля, че танцуват танго. Да не би някой да ги снима и осъди, да. Че се прегръщат. Този израз, дето е вече клише. Don't touch me, I'll call the police. Да, именно. То няма как да се танцува танго тогава. Даже в началото беше много интересно, защото идваха някои, ама не може ли така малко да не се прегръщаме толкова? Казвам, може, ама не е нужно да идвате на танго. Има толкова много други танци. Право, хоро, дай чувам. Няма нужда от тази прегръдка. Аз така го знам, аз така го преподавам. Значи, ако за вас това е проблем, никой не е длъжен да идва да прави нещо, което някак си не му допада. И така тези неща се изживяха. Аз така малко съм повечко естет, отколкото трябва, може би, за нашите условия тук. За мен е много важно това излъчване на жената като жена. И слава Богу. И на мъжа като мъж в този танц, а не като на танцорка някаква или
Не, че искам да обиждам танцорите, но хората, които танцуват танго, те са в това, което са. Те не могат да се правят на нещо друго. Значи, мъжът трябва да е мъж на място, за да може да танцува танго. То просто няма да се получи, защото много напомня полюсите на една батерия. Трябва да имаш истински плюс и истински минус, като сложиш кружката да светне. С два минуса или с два плюса не правим нищо. Няма как да се случи. Да. Как се казва школата във Варна, която ръководите? Школата се казва танго школа Корасон. Корасон, доколкото знам, означава сърце на испански? Сърце на испански го чуваме във всяка песен. Точно така. Във всяко танго задължително, а пък по принципи във всяка песен. Има ли много желаящи да учат танго или вие това и целите да го популяризирате? Желаящи винаги има достатъчно за всичко и винаги се спомням на тази крилата фраза на великия Григор Вачков. Едно е да искаш, друго е да можеш. Трето и четвърто да го направиш. Желанието не стига, иска се много воля и постоянство. Особено за кавалера в началото е доста трудно. Значи по-трудно се формира тангерос, водач? Водача се формира трудно. Трудно се формира и дамата, за да следва истински и добре. Но в началото, понеже жените по принцип са по-интуитивни, при тях следването някак си е заложено природно. От тях не се иска да мислят какво ще правиме сега, каква точно стъпка в следващия момент. Стъпка следва. Тя просто трябва да усети. А усещат ли повечето жени? Все по-малко. Това е моето впечатление от скромната ми 30-годишна Еманципацията практика. Ли повреди това усещане у жената? Определено да. Определено да, и тази измислена смяна на ролите в обществото, че жената може всичко, което прави мъжа. Жената, нейното предимство е, че може да прави много неща, които мъжа не може. Защо трябва да прави тези, които прави мъжа, след като той е наличен? Да си ги прави. А не се ли ядосвате по време на един урок, когато пак и пак не се получава и не ви разбират? Вие сте на, да речем, светлинни години, знаете доста неща. Това е нещо, което ми пречи. Аз не мога да се оттърва от него. Как успявате да се овладеете? Някой път не успявам. Някой път не успявам, но учениците, които ме познават добре, знаят, че аз не съм такъв. Аз съм такъв само когато преподавам танго. Иначе съм съвсем друг човек, но явно амбициите ми там за перфектност и за съвършенство са повече, отколкото би трябвало. Мисля, че напоследък така съм поумекнал повече. Това е хубаво, защото неща ще се завръщат при вас. Да, колкото и странно да е. Колкото и странно да е. Но обикновено за мен е дразнещото е, че ние правим много прости неща. Ние просто стъпваме от единия крак на другия. И това е нещо, което човек прави всеки ден, без да се замисля. И сега изведнъж, понеже си се прегърнал с друг човек и не можеш да стъпиш вляво. Какво толкова трудно има? Какво ти пречи? Явно тук проблема не е в физиката, защото хората, които са здрави и прави, нищо не им липсва. Даже някои са съвсем така координирани, много добре сложени физически и въпреки това се появява този блокаж, бих казал, но то е по-скоро в мисленето, в начина на интерпретиране през мозъка. А танго не трябва да минава през мозъка. То трябва да мине през... Затова Корасон, нали? Затова Корасон трябва да мине през сърцето, особено за дамата.
Доколкото знам, доколкото си спомням, от 2009 година тангото е обявено за нематериално културно наследство на човечеството на ЮНЕСКО. Да. Не греша, нали? Разкажете ни малко повече за културните аспекти на този танц, за вашите участия, свързани с представянето Още на от танца. самото начало съм работил с много сериозна подкрепа от посолство на Аржентина. Доста от събитията сме координирали в началото. Сега вече има предостатъчно натрупан опит. Много неща се случват без дори да правиме контакти с аржентинското посолство. Аз самия съм бил вече 17 пъти в Буенос Айрес и предполагам, че много малко хора има, които да не ме познават в този бранш. Извън България говоря. Включително и в Буенос Айрес. И контактите ми там са дългогодишни. Познаваме се с много хора, много от тях идват, защото вече сме близки приятели. Провеждат уроци, правиме с тях фестивали, някое шоу. Всичко някак си се развива съвсем логично. Има натрупана маса и полека-лека нещата растат. А иначе танго е просто културата на Буенос Айрес. Хубаво да се подчертае, че то се нарича аржентинско, но корените му са и в Уругвай, т.е. от двете страни на Рио де ла Плата. Дори известната компарсита, това най-известно танго, композитор е уругваец от Монтевидео. Много любима мелодия. Да. Аранжиментът е направен от аржентинец Роберто Фирпо. Има много танга, писани от уругвайци и тя е една съвместна култура по простата причина, че те са били една провинция в Испанската империя, която после, поради огромната река, която ги разделя, някакси физически това разделение е станало по-естествено. А Аржентина е много по-голяма от Уругвай, са 2 милиона и нещо, даже няма 3 милиона. Буенос Айрес са 12, само града. С периферията, разбира се. И това налагане в световен мащаб става през Буенос Айрес и Аржентина. За това остава името аржентинско танго, но би трябвало да отдаваме заслуженото и на Уругвай. Иначе в културата на аржентинеца има две посоки. Танго и футбол. Карлос Гардел към тангото и Диего Марадона, в днешно време Лионел Меси. И някакси е много интересно, когато човек е в Буенос Айрес и виждаш така младите през деня, всеки на някъде, но като приключи работното време вечер, някои с спортните екипчета и отиват да ритат топка. Отиват да ритат топка, а другите сложил панталончето, риска, нали, обувките за танго на гърба и отиват на милонга. Като казахме панталончето и риската, по отношение на опаковката и визията на тангото, сякаш има доста голяма еволюция. Говорите, че това е танц на бедните прослойки, възникнал в Аржентина, но сега, попадайки на една съвременна милонга в някои от градовете на България, защото имам такива наблюдения, виждаме нещо съвсем различно. Виждаме едни хубави хора, облечени в хубави дрехи, които се държат с етикеция, възпитано и показват очевидна класа. Това е еволюция. Да, има. В това отношение наистина има еволюция. Тангото отдавна се е превърнало в салонен танц, а не уличен. И с влизането в салоните всъщност се оформя и това, което днес наричаме оркестра типика, която включва задължително пиано.
Ди пиано не е било възможно на улицата, докато е било уличен танц. Може би бандонеон, китара, някаква цигулка и с това се е изчерпало. Бандонеон, това е подобното на акордеон. Да, но е много различно, защото на съвсем друг принцип. Бандонеон е по-скоро един мини орган, точно като тези органи в църквите. Защото работи на принципа на въздух, който се продухва през тръби, точно както е органа в църквата, само че е в един мини вариант. И самия му звук е такъв, докато акордеона е на принципа на пластини. И звучението е доста различно. Освен всичко друго, бандонеон е много комплексен инструмент. В Академия дел Танго в Буенос Айрес 7 години се учи бандонеона, за да се оформи един музикант на този инструмент. Много е комплексен, много е сложен за изпълнение. От друга страна, културата на танго, тя не се изчерпва с танца. Напротив, танца е много малка част. Примерно, има изобилие от театрални постановки и мюзикали, посветени на танго, филми, да не говорим колко има, книги написани. Аз заради това интервю си направих труда да погледна само в Амазон. Има над 400 заглавия, посветени на танго. Иначе аз по принцип знам, че има над около 850 публикации, включително и изследвания на психолози, от сборници с танго стихове, всичко възможно, романи и какво ли не писано за танго. Като заговорихме за култура, най-известният филм, който лично аз познавам, свързан с аржентинското танго, е "Усещане за жена". Филм, в който Ал Пачино играе сляп, кани дама, с която да танцува за първи път танго. Тя, разбира се безпокои да не сбърка, да не сгреши. Още помня неговата популярна фраза: "Няма грешка в танго". Така ли е? Да, така е. По принцип няма грешка в танго, когато има връзка в двойката. Не може да се сбърка. Грешката в танго се появява, когато връзката изчезне за момент. Това е точно както примера с кружката, която слагаме на батерията. Ако по някакъв начин се наруши връзката, тя почва да мъждука тази лампа, тази светлина. Ако контактът е постоянен, здрав, истински, кружката си свети, т.е. няма грешка. В този смисъл винаги се опитвам да обясня на учениците, че не е нужно да се заучава нещо. Значи, ако ти можеш дамата да я накараш да направи нещо и тя го прави и вие двамата нямате никакво затруднение, чувствате се комфортно, значи това е танго и не е нужно някой да ти го е показвал. Не е нужно аз да съм го показвал или някой друг. Можеш сам да го измислиш. Това е точно като разговора, който водиме сега. Той няма сценарий. Няма сценарий. Ние не сме се наговорили за тези неща, нито пък аз седа тук и чета от някакви записки, но ние знаем езика и се разбираме. И каквото и да каже, то ще бъде разбрано, защото азбуката, граматиката, препинателните знаци си ги спазваме. А защо танцуващите танго определят този танц като една доброволна зараза? Тоест те дори да са ходили на школа, да са прекъснали по някаква причина, забременяване, раждане, не искам да танцувам вече, но идва момент, в който задължително се връщат. Какво ги държи? Защо зараза? Да, няма изключение. То е нещо като бацил. Той стои там. Можете и ли няма да го оттърване. обясните? Фанеш ли го веднъж? На какво се дължи това? Аз съм си задавал често също този въпрос. Аз мисля, че тази дълбочина на общуването, тази
физическа близост, тя не съществува почти никъде в ежедневието. Значи колко пъти се прегръщам с някой плътно по този начин, по който ние танцуваме танго. Това дори в семейство и между майки и бащи, нали, се случва рядко. Даже аз, не дай си Боже пък да говорим на Запад. Те се прегръщат, но между тях има 2-3 педи разстояние и само така колкото по-на север отиваме, толкова по-формално се случват нещата, да. Явно прегръдката и тази физическа близост е нещо естествено заложено в човека. Значи имаме нужда от близост. По принцип, общуването за един човек е част от същността на живота. Човек е социално животно, нека така да го кажем. Той не може да живее като единак някъде в затънтените. Не, че няма такива. Но хората имат нужда от социализация. Това за мен е в последните години в много голяма крайност е отишло и тангото като че ли един отдушник. Един компенсатор на това отчуждение, което така много активно се налага, между другото. Тангото, слава Богу, не може да става от разстояние. Все още. Не знам дали някой ще измисли танго с дистанция или танго по телефона или виртуално. Сега всичко е виртуално вече. Или по време на COVID имаше опити за онлайн танго, както и онлайн физическо в училище, което не можа да се осъществи. Нали, видяхме колко се образоваха децата. Да, и колко напълняха. Да, същата. А за потенциалните зрители, които си седят на дивана и ви гледат и се чудят, че е време да се поразмърдат, дали да потеглят към фитнес залата, към залата за народни танци или за някакви други танци, какво ще им кажете на тях? Защо ще направят правилен избор, ако влязат в школата за танго? Какво ще намерят различно? Не само за да поддържат форма, но и какво друго различно ще намерят? Това нещо, което може би ще ги отличи от другите дейности, е дълголетието, което ще имат в танго. Всички спортове са някак лимитирани от физическите възможности, които са свързани с възрастта. В танго е точно обратното. Колкото повече години натрупваш, толкова по-добър ставаш. Това сигурно звучи много нелогично за... Малко парадоксално звучи. Да, за хората, които активно се занимават с спортове. Аз самият идвам от Националната спортна академия. Така че това ми е много добре известно. Този лимит, който има всеки, не може да упражняваш един спорт докато си жив. Докато танго можеш да го упражняваш докато си жив. Що можеш да ходиш, можеш да танцуваш танго. Възрастта няма никакво значение. И другото нещо, което отличава танго от другите спортове е, че примерно на една милонга, ако дойде човек, там може да видите тинейджери, 20-30 годишни и пенсионери, и всичките си прекарват приятно и си общуват и си говорят. Такова нещо не може да се наблюдава никъде другаде. Значи танца ги обединява и то точно този танц. Тази дълбочина на общуване, която е много отвъд стъпките, физическото и това, което се вижда. Сега има хора, които търсят танца заради естетиката, други го търсят заради музиката, защото музиката е много специфична. Тя не може да се слуша от всеки.
Тя много наподобява класическа, малко напоследък и към джаз отива. И ако си говориме така, с който и да се спреме на улица, си говориме, класическа музика, да, много добре, но не я слушат. Нали, всеки знае, че класическата музика е възпитава музиката. И е нещо много хубаво, но не си я пускаме. Не всеки да нека, почти никой не я слуша редовно или иска някак си едно духовно озряване, за да можеш да влезеш в тангото. Не е за това сега ще цитирам малко от един филм, но за да разбере човек танго, той трябва да е страдал, трябва да е поизживял нещо в живота и тогава евентуално да вникне в философията на танца. Да, тогава може да разбере. Точният израз беше: ти трябва да си страдал, ти трябва да си бил влюбен. Нали? Това... Може би разлюбен поне един-два пъти. Най-вече. Да, за да разбереш същината. Добре, вие пътувате по света, срещате се със свои колеги в чужбина, виждате какви са тенденциите на общуването между хората, на къде духа вятъра. Как виждате тангото в утрешния ден? Аз мисля, че то няма да изгуби своята същност. Една тенденция, която ме притеснява, там има две основни направления. Говорил съм с много от моите познати, от професионални танцори и преподаватели в Буенос Айрес. Тази тенденция към комерциализация, която се налага с така наречените мундиали на танго. Провеждат се едни световни първенства всяка година. Те са много успешни, събират много хора, много зрелищни са, но в тях има много елемент на някак на субективизъм и едно излизане от същността на танго, което по принцип се базира на импровизация. Танца живее от това, че в следващия момент правиме нещо, което не сме договорили предварително. Тоест импровизацията води в този танц. Много е трудно в едно състезание да оцениш импровизация. Тя изобщо не се оценява. Оценяват се други показатели, което малко изваждат танго от неговата същност и има две настроения много сериозни в Буенос Айрес. Много от гилдията са против провеждането на тези мундиали, защото то води до навлиза много акробатика, навлиза много зрелищност в танго, което няма лошо, когато правиш един спектакъл. Но това остава впечатление в целия свят по принцип, че това е танго. Същността на танго като форма на общуване някак си остава по-на заден план. И тези две тенденции в момента не знам докъде ще се развият и как. По принцип са се оформили две направления в танго. Едното е така нареченото танго де писта и танго е шенарио, което е сценично и нормално танго. Аз обикновено давам за сравнение хората, които обичат един-два пъти в седмицата да отидат да се парзалят на ски за удоволствие и тези, които се готвят за участие в Световната купа. И ските, и снега, и екипировка, всичко, дори техниката е една и съща, но не е едно и също да състезаваш в Световната купа и да се парзаляш събота и неделя някъде на планината. Значи тази е разликата и този професионализъм на много високо ниво, той може да бъде много трудно оценен, защото се избира някакво жури и журито за конкретния
Мундиал оценява някои от двойките. Говори се много за изкуствено поддържане на някои от клубовете, всяка година някой друг клуб да излъчва двойката. Комерциализира се. И това ви притеснява. И се стават едни такива задкулисни работи. Аз не съм много вътре в тези неща, но това е което аз съм чувал. Иначе по принцип това събитие като такова, то има и положителна страна, защото много млади двойки, то им отваря пътя за турнета по целия свят и да започнат да изграждат бъдещето си като професионални танцори, което от гледна точка на Министерство на културата на Аржентина е много хубаво, защото те са посланници на аржентинската култура. Всяка аржентинска двойка, която танцува в чужбина, те представляват културата на Аржентина. Да, преносители. Така че този момент също има своята положителна страна. Като всяко човешко явление, то си носи противоречията. Не може да бъде само добро или само лошо. Аз мисля, че Мундиала би могъл да остане, но някакси този състезателен елемент и това излъчване на шампиони, световен шампион и така нататък. Противоречи на историята, философията на този танц. Може да остане малко по-на втори план или да се преосмисли цялата концепция. Нали. А иначе като събитие, определено то си има своето значение. Много чуждестранни двойки се подготвят целогодишно само за да участват на този Мундиал, което пък е също голям плюс, защото се работи вън от Аржентина за пропагандиране на аржентинската култура. Нещо, което искате да кажете на бъдещите си ученици, какво ще им даде тангото и защо да пробват? Може би най-така окуражаващо е да им се каже изначално, че се захващат с нещо трудно. Звучи противоречиво. Да не очакват мигновени резултати. Но има хора, за които трудното е предизвикателство и те го така захапват с хъс и при тях успеха е гарантиран. И други, които си мислят, че това е просто поредния танц, там няколко стъпки ще науча и готово. Нали? Това просто не може да стане. И ако някой ви казва, че може, той ви лъже. Дами и господа, този човек е човек Вселена. Вселената на старинното, но и модерно аржентинско танго. Той е тук във Варна и е на разположение. Помислете и опитайте.